И здравейте хора, вие сте с Нико Фишинг и сега ще ви покажа какво съм си напазарала от Twitch Fishing, какви ми бяха първите впечатления като влезнах. Не съм от София и ми беше голяма мечта да отида до магазина, но все не се получава. Не съм от София и ми беше голяма мечта да отида до Twitch Fishing. И един ден мама и тачи ме заведоха. Чукнахме навигацията и излезна, че магазина се намира на 6 минути пеша от нас. Тръгнахме и като пристигнахме, видяхме стария магазин, който беше затворен. И се разочаровах. Магазинът беше преместен на 10 метра от мястото, на което бяхме. Аз много се развълнувах и веднага затичахме с брат ми за там. И веднага като влезнахме, ни посрещна Боби, ухилен до уши. И аз почнах да разглеждам примамките една по една. Това е първата примамка, която си купих от Twitch Fishing. Още отдавна си я харесах от сайта ми. Постоянно исках мама и тати да ми я купят. И ето сега, като отидохме в магазина, я намерих. Примамката е за кефал, 7,5 грама. Кефала е хищна риба. Тя се среща навсякъде. Реки, езера и язовири. Ето, на марката Savage Gear е 7,5 грама, 20 мм. И това е, дето си го купих за първия ден. Още нещо си купих сега за първия ден. И е такъв стикер, само че не беше точно тая картинка. Беше едно човече на лодка, което плаче и пише скъсане. Втория ден бебето ми скъса стикера и аз отидохме да ми вземат нов и го взехме и тогава си харесах още една примамка. Това е именно тази примамка. Ето я как изглежда. 3 грама е. Сега ще ви я покажа. Ето е и как изглежда. Ето така. Отгоре е с леко черно гръбче, отстрани е светло-синьо, отдолу е с сребърно коремче и тук отдолу хрилете са златни, тук отгоре са зелени, очите са червени, 3 грама, както казах, и това е топ примамката за морето и за навсякъде общо взето. И за малко забравя да ви кажа, че най-готиното беше, че на стикерите имаше цена 3 лева, но при покупка на още нещо дават безплатен стикер. Това беше от мен. Чао и до нови срещи!